Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем GTA 5 Криеница, като за първи път ще имате sneak peek в новият сървър, който готвя за вас. Като не се вижда нищо особено, тъй като все още не сме готови, но най-вероятно до края на този месец ще имаме бета-тест, в който всички членове на канала ще могат да участват. А за днешната криеница аз ще съм един от тези тримата, като те ще трябва да разберат в кой съм се превърнал и да ме убият. Също така ще имам и мисия да намеря легендарното превозно средство от GTA San Andreas, а именно сватехода. След като го намеря, ще трябва да се измъкна с него и това е победа за мен. Дали ще успея да се справя, предстои да видите. А вие ако желаете още епизоди на Криеница, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате за канала и да напишете по един коментар. Също така за всички, които не знаят, имаме пуснати билети за събитието ми следващият месец на 24 ноември, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега, да започваме! Добре, сладури, готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Абе, или ще ми казва да тръгвам, бе? Гледай го, той е тръгнал. Той е тръгнал. Тя вече са тръгнали сигурно. Не. Не! Какво тръгнахме се? Така. Поради някаква причина мапа не ми работи. Но няма значение. Бъгна. В момента се намираме в новият ни 5M сървър, който готвя специално за всички вас. Той ще бъде публичен и тук ще може да играете мини игри. Просто в момента го използваме като платформа за игра на криеница, защото както видяхте в началото, ще има къстъм неща, като това да карам сватеход, с който аз ще трябва да се измъкна. И освен това в началото ви разясних, че аз мога да съм трипеда и те трябва да открият кой съм. Само че с този тир май няма да се разберем. Трябва да взема някаква друга кола. Мисля, че този джип би ми свършил страхотна работа. Въпреки, че ще бъде същупен прозорец. Да видим. Как сте? Супер ти. Търсим те. А, и аз съм супер. И аз ви търся. Я внимайте то да не оди пеш някъде и да ни изгаври малко. Тебе NPC-тата изчезват човек, като се доближат до тях. Какво се случва? Монстър с неговите бъгове. Ще ме разбереш ли? Ебе, пич, те другите ще изчезнат, само ти няма да изчезнеш. Ето става същите педове, сега не изчезнат. Мога ли да питам кой от вас е с бяла кола? Нинджата. Аз съм с сива кола. Той е с аз, е. Значи, тая сърничка и той елен там си търсят смъртта, казвам ви. Видя колата, бе, гени. Чът бе. Буквално правят всичко възможно, за да умрат. Не, тебе не ти се получава. Трябва да боса някакъв човек с колело. Уе, какъв беше той изпедър стояния? Кво е това? Някой от вас е с аха. Кой стои червеното е? С какво сме, Василе? Е, с... то пода китайско, брат. Дете. Едно червено нещо. Уу. Кой от вас кой е с автобус? С автобус? А, никой не е с автобус. А какво е това голямото? Едно с жълто. Нямаме жълто голямо. Не, виж, тук е мъртво. Освен ако линчата не си е спавнал нещо. Не, не съм. Намерих някаква леля да си ходи по пътното платно. Да също се скарава. Тоя... Кво става, бе? Мисля, че той. Чурко, о, зъпка. Той е, няма как. Погледни му чувелъка. Не, бе, стига, бе, брат! Къде, къде? Абе, не съм сега да върши с черното. Нямам думи. А той ли? Бе, знаете ли? Знаеш ли дали е той, бе? Очевидно не е той, шум. Не е той. Мога ли да питам кой от вас си кара жена до него? Сашко. Първо това е мъж. А караш мъж. Първо това е мъж. Много се блъскаш в този рейс. Ми се струва. Кой е това велосипедиста, бе? Василе. Оу. Ще играе, но... мъжко нещо. Пред мен е пеша на някоя сграда. Монстъре, ти изповядваш ли се в църквата, какво? Естествено, къде? Тир.
Яда, чакай. Той наистина се качил просто отгоре и капалил човек. Да, аз съм убеден в това. Ето то как е бъгнал, брат. Ве този дебелия дед бяга, не ме интересува, газа го. Его монстъра пак блъска хората по улиците. Никой не съм кара на срещното, кара офроуд вече. Не бе, той монстъра кара. Блъскам хора ли, човек? Монстъра кара един черен камион, не си ли виждал? Видях го 90 пъти. Не ми, да. Блъсна един рейс. После си тръгна. Блъсна нищо. А, да бе, да. Монстъра, нали караш един черен камион, не го ли виждал? А, да. Чакай, да. Така е. Ме, а, то мога да ме псува, значи не е Васил, добре? И аз мога да те псувам. Ма по друг начин. Кой сквот може? Да! Напсувай ме Василе тогава. Няма. Е, що? Ей, сега между другото! Е, то се научи от... Главата ми се запали! Главата? Колата! Защо ми се запали? Оба! Чеки, аз чу! Аааа, защото има демидж! Има демидж! Ама от блъскане. Е, от блъскане. Не съм докоснал нищо! Да. Нищо не съм докоснал. Защо се запали? Нинджа, знаеш ли какво? А, има скрипт, който позволява да имам реплики като NPC-та рандъм. Може да добавим и някой идва, удря и аз натискам еди кой си бутони и звъниш. Да, не го псуваш. Да. Няма да направиш нищо по този начин. Па ще кажеш. Кой ще го взе това? Ама аз още не разбрах защо ми се запали колата без да съм я буснал веднъж. Защото много ли си, смисъл, форсирал ли си едно? Естествено. Постоянно. Еми заради това ти чупиш двигателя. Няма да и чупа двигателя по този момент начин. Ей, ирала така се чупят. Ама не ми пука, че си чупи. Мен ми изглежда като GTA повече, отколкото като ирала, знаеш? Това е ролплей криеница. Не. Ролплей криеница. Не с самолета, бе. Ама аз не съм я форсирал, аз просто... Карам на газ пирачка. Еми, не мога да карам по друг начин. Не е било така, на маста, защото нямам проблем. Чакай бе, забравих, аз съм пеша, бе. Ха-ха-ха-ха-ха. Да бе, пеша си. Е, нинджа, дал такъв. Така, аз си карам за това темпси. А, това може да е кой, бе, чакай. Харесах си го. Мръдни, бе. Ай, спри, бе. Тук по магистралата много се силят. А това Васил ли е? В червеното е дилетанте, не е той. Не знам кой кого е. Но мисля, че само нинджата не съм виждал. Някакъв жокер да дадеш, искаш ли? Нещо покрай което минаваш. Само за секунда. Васе, ти още си от третия изпълна, да? Нинджа, не от форсиране, не от нищо определено. Монстъра, унищожителят на коли. Където се ти гърми колата? Той не е само това, той и компютъра си чупи, и интернета си чупи. Искам да ви кажа, че на север виждам един огромен облак. Е, много не помогна. Ти ще може си въртиш камерата на кет си искаш, бе. Бах ти помощта. Ма той има два огромни облак. Наистина, не, чакай. Ау. Е, сега го измисли. Ау, всъщност не е баш на север. Ние отгоре дори имаме такова... А? Компас може. Дали на Да. Не. И си все още тя скилмери си пратим, али? Да. Чакай. Норт Ист. Да, монстъра... Много готино се форсираше до Амушопа. Взе там дрифт май. Там се оправя. А, оправя... Кво се оправяше? Ей, мръсник! Оправя си голфа. Ага. Какъв голф? Тира! Вече... Вземал си калашник, аз ти казвам. Взел си калашник, аз съм сигурен. Добре, защо бответе може да се форсират, ама аз не мога? Той да не се качу на пожарната, бе. Абе, пич, няма да седи АФК, бе. А, това си смени цвета. Найс. АФК симулатор. АФК симулатор, вик. О, не, аз ще го знам. Искате ли да ви дам хинт? В тая кула ли си? Да, искам. В номера на колата имам две поредни деветки. Но не знам къде са. Дали номерата на колата се генерират като... А, намери го! С синя кола. На главния път. А това верно ли е зад мене, Кенеф, бе? Механика го намерих. Това верно ли е зад мене, бе? What? Ти номера ли ми видя? Да, герой ти видях, на бензиностанцията. Не бе, героя или номера викам? Героя. Ай, какво разбра, че съм аз? Къде?
На най-третия път, най-външния път сме. What? Пътуваме посока полицейско управление. Добре, от неви 9 минути да ме намерите. Ей, маначи, умрела работа. Почти пред полицейското сме, не е, завива по средата на средния път отива. Мале, ние сме и двамата с бавни коли обаче. На средния път вече към посока бензиностанция. Това отпред на сивата, синята кола. Слипстрим ли получаваш, бе, мизерник? Ма, аз съм до репилто. Не, ма аз ти казах, че обърна и вече сме към бензиностанцията, не чуваш ли? Окей. На бензиностанцията сме в момента. Ех, бе! На площадка. Няма да влизаш там, махни се. Типа ще кажеш, искам. Скачаме на плажа, май ще скочим. Опитваме се, не. Опитвам да го бутна. Не, не се опитвам по принцип, ама ти се опитваш явно. Бутнах го на плажа, обърнах го по таван. Не мога да... А, браво. Битка! Е, сега си брал лайката. Там пистолетоле, аз не съм си негласил нещата. Той презарежда! Не, да. Падна. То не го виждам. Падна. Къде сте? Падна. Крадем. Оп, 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 газ, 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 газ. Сашкото беше приспана. Ими гепи и колата го ведото му. Това е моята кола. Ела да вземам. Не, моята кола беше. Моята кола е. Хубава беше. Ела. Моята кола беше, бе. Ох, ма Сашко, не беше твоята. Я се скарайте. Ти не беше с джип, нали? Леле, какво? Ами да, той взе кола, не джип. Убих милата кравичка. Милата кравичка. Нямам думи. Чакайте да си сменя армара. Защото това отнема време. И малко да превържем бандажи. Ох. Така. Добре. Ох, миличкото. Миличкото крава. Сега трябва да бъда внимателен. С излизането. И кравите. А? Няма крава вече. Какво става, бе? Аз тука съм при кравите и изведнъж чувам крава? What? Монстри ще присъединиш в моят тим. Има такова нещо на бензиностанцията. Не. Между другото било е от голфа, защото голфа просто се запалваше след като дам газ просто. Сега нямам проблеми. Ами къстъм кола ли е голфа? Не, намери си го не, на пътя. Не, не. Blacklist. Е, брат, голф, какво очакваш? Нормално. Не, бе, е, бавам се, бе, брат, ми кара голф, не се притеснявай. Не мога. Аз съм карал голф. Имаш право да се сменяш, Василе, като кое? Герой. Не. Добре. Героя си ми е тоя до края. Ей, мотор. Ей, добре, не се ударихме. Ли бе, човек? Не, той... Така, това беше перфектно. Аз ще взема този мотор и искам да отида до оттатъка да си сменя колата. Абе, чакай пак ти, бе. Аз само чакам. Оп. О, чакай сега да ще го гоним да сляза да си презаредя пистолета като нормален човек. Така, така, така... Тук няма да ме видят. Надявам се. Ах ти ненормалният дядо, дай му! Ай, презареди, бе! Чай, монстре, секунда. Няма, не съм монстр, аз съм дошъл. Паля. Добре, работи. Тук виждам всъщност някаква готина кола. Ще взема нея директно. Няма да ходя чак до оттатъка. Така. Не знам какво е това. Астероп. И беше отключен. Супер, супер, супер. И се стъмва. Мисля, че... Фаровете ама... трябва да си ги включа вече или не? Той... Няма не, как трябва. Си сменил педа, 100%. Не, бе, не! Нямам не право да си сменям педа! Е, просто ти ботове, бе! Не, това са добри ботове! Аз мога ли... Не, няма да казвам, че ще си издам. Може ли мраз просто да мина покрай Васил? Веднъж? Нищ! Защо има толкова много трафик в момента? Ще си кармата с мъжа. Маджирни, леле. С това не бих рискувал. Абе! Аз ще отида на мястото, където мисля, че е това. Орек. Прави обратен завой директно. Нинджа, какво направи?
Чувак, той се седи от часа тук. Бусна, ма, и си запали. Не, 100%. И затова лага. Да, да, да. Сето и се фиксна. Да, стига... Тя спаме. Много, много трафик. Как му ми лагва заради това, че някой фиксва нещо някъде на 5000 км, бе, лага. Там при тебе лагва, между при мен не ми лагва. Знам, какво да направя? И при мен е така. Тук не знам! Бре, стига флексвахте, а? Дали не трябва да отида по-напред или тук? Да, и какво? Той ме пропусна. Той ме пропусна! Е най-добър. Старая се. Аз съм сигурен, че Васил са се е набил при кабинките на лифтовете и си седи там и не мърда. Кой е с това сивото? Как ви казах, как ви казах? Не, аз съм. Това е Сашко. Леле, добре, че е Сашкото. Сърен. Добре, че е Сашкото. Сърдиц? Сърен бе! Черен! На селски. Мале... Още малко. Аз забравих да търся с въдехода! Майко! Майко! Какво? Некви крави тука са бяха хвана. Въй! Добре, там няколко гаража. Ами, защото... се наврял да в някаква миша дупка, като плъх и това е. Може ли сиренце и ще изляза, обещавам. Добре, ла. Къде? А, между станцията. Слагам сиренце на... Ха-ха, капани! Пелото. Капани! Между другото! Кое слагаш сиренце? Ето тук, краве сирене ще ти дадем. Няма го. Крави, елементарно. Да, това някакво колело. Кой пак да писа нещо? Знаете ли каква идея имам? Нямаш идея. Може... после като тръгнем да работим по криеницата, да добавим предмети, които трябва да се калекнат. И тия предмети да сгубяват дадена кола. Добре. А ще е много яко. Ай бе. Знаеш кое ще е по-яко? Да те намерим. Запишеш так. А, намерил го! Къде? Къде? Към бензиностанция. Е, добре, може ли да ми кажеш как ме видя? Къде бензиностанция? За тебе съм нинджа. Напред, напред, сивата кола, сивата напред, на бензиностанцията в мента. Ехе, той е толкова, аз съм толкова назад, че не го виждам. Васе, знаеш как тази, просто гледах, малко. Гледах се надолу камерата и видях механик. Механик? А, мога да кажа, че с няколко човека се разминах няколко пъти. Василе, това не е ли Султан? Не. О, но. А къде е той? Аз не го виждам. Това е Астерол. Дорка, нямаш къде. Не, той изчезна. Ай, чеки, моята кола почва да се пелете от нищо. Това кола беше, повторете. Не знам, не я видях колата. Казах. Просто видях лицето му. Астерол пе колата. Не е такова. Седане. Така. Е, не, тука бе, не тука бе. Добре, Василе, добре. Паси. А как да го комуникираме? Тук има някой. Абе, нинджа, ние сме много прости и тъпи, бе. Каден ти ръжи. Той винаги като е на бизнесостанцията минава отзад. Ето му астеропа, даже го намерих. Абе, брат, ние сме прости на кобили. За кое? Че ни джукна като идиоти. Ами, не знам, не знам. Някакъв тир фърчи, това ти ли си? Ако е сиф аз. Сао, мога да ти кажа нещо, монстъре. Нямам, не съм аз. Искаш ли да ти кажа нещо? Нищо не мога ми кажеш. Аз знам всичко вече. Малко ги излага за локацията на колата ми. Ето няма значение, ти със сигурност си я сменил вече. Аха. Просто намерих си фастеров, дете спрям при бензиностанцията. Моя беше черен май. Най-синфо нинджа. Не, сива беше. Сива беше. Тъмно сива беше. Е да, то беше на черно повече, не знам. Има май още един гараж, където може да е тук вътре, не вярвам. Е карал колата и не знае какви е цвете, разбираш. Не е завряно, защото няма да мога да изляза, но все пак нека проверим. Бе, това ако не е Васко, не знам. Отивам. Той имаше повече. Другия вариант е на бензиностанцията, където... Абе, знам, бе, човека. Механик гараж. Сашко, женска ти работа, бе, душа. Леко направи. Това е мотокар, но не и свъдеход. Какво да вземеш? Добре, лошо. Не, нямаш право. Е. Виждам защо искаш да го вземеш, но нямаш право. Не, просто го търся по-бързо. Няма как аз да не забия и Сашко да е в разрешите на бъсна чилна. Стъмни се, сега трафикът ще намалее, което е много лошо за мен. Да. Надявам се тук да има друга кола сега. Чувай.
Аре бе, такова, аз вече бъркам Сашко и Васко. Опаля. Няма кола. Добре работа. Васе! Дай някакъв жокер, че не мога да те намерим. Еми, това е хубаво, по принцип бих казал. И ти си се навял в някаква чакалница и не правиш нищо. Не, ти не питай, защото ми е тежко положението по принцип. Пич, никой дори не те пресира, така че какво мога да е тежко? Живота ме пресира, разбираш ли? Де бе, пу е тъпия бот да ти пръдна, бе. Е, това беше брутална кола, която изтървах. Бодо, не съм пишал Димопи да те нападнала мечка. Що бягаш? Ела тука, ела тука, ела тука, ела тука, ела тука. Намери ли го? Що бягаш? Не, друг се намери. О, не. Нинджата ли? Кажи ми, че взех пак същата кола. Не, шо просто ме виждам. Ай, безполезни си. Бре. Е! Още едно място сетих, където може колата да е завряна. Е, ти може един вход на това нещо. Олета жена, как се... Е, намерих се една сърна. Вас искаш ли да, да ядем... Между другото, там има много сърни самоубийци. Да, пресечи ми път, ама не я ударих. Път там, с магистралата. Си, ми си ме. Зюбил гаден. Мале, аз направих нещо толкова с... Добре, че никой не ме видя. Абе, пич. Габра, струмца е ръчато и задник. Значи, двама са безполезни, аз само го търся и го търся на плажа и не мога да намеря там. Не бе, идваме бе тук. Това е някакъв гараж. Не бе, не просто клир. Си говорихме. Смисъл, не се отваря. Да. Търси, то може да заврява някъде ама, и в глух включки между другото. Намерих нещо много с предополицейското управление. Ей, чай, ето това е моето спорт. Това ми изкара къл. Да. Човек буквално правя най-с нещото. А, не, и той ми казва. Видях нещо много със! И направо изтръпнах ти казвам! Колко вас е, ти не разбираш логиката. Ние ако не минем покрай тебе, няма какво да направим. Добре, това беше много... По принцип. А това е Сашко, бе, чакай. А, е? Его масета! Къде е? Как да... Къде го намери? На веса станция, не обима! Добре, мъртъв, мъртъв! С черна кола, с черна кола. Абе, мъртъв, бе! Ало! Абе, няма да разбираш по мъртъв! Ролплеято тук, опа, пиша, ето го! Къде бе, Сашко? Ей го, върни се наобратно! Бусна са в мене! Точно на завоя! Добре, сега къде сте? Кара само направо по главния път е. Добре. Кара все още само направо. Добре. Сподам го виждам милички, защото на километри. Направи за двори. Тук защо има същия петка на бензиностанцията, отива към бензиностанцията, средния път. Абе, вие, аз съм много по-напред бил от вас, бе, чакай. Да, е тук някъде излезна. Къде излезна? Еми не знам, аз не го видях. Монстре! Абе, пуснете го да еде, моля ви, това е направо скандал. Опа! Винаги го намирам по най... Търся, бе, човек! Аз не знам, че не разбрах какво му е колата. Черна! Винаги го намирам по най-малните начини. Добре, аз света го чух. Така. Това е колата. Нека видим дали има нещо на бензиностанцията. Няма да го намерим така. А, не сменя си някакъв букук колата. Аз съм! Добре, видях, че съм някакъв блъсна. Мале, добре, че ми отнеси, брат. Така, да видим. Васе, момента, който те намеря, ще те ушашавя, разбираш? Вече само да мина покрай тебе. Няма нищо тука. Прай толф на среща. Тъмо се не види. Лошо. И тука го няма. Аз съм с пребита кола. Трябва да направя нещо по въпроса. Ще взема тази листа. Виждам яхта, защото има яхта. Отворена е, супер, няма ли да туша. Защото вчера си я купих. Блиста. Вчера си купих яхтата и не искаш хора да си я карам. Между другото си мисля, че мина Султан. Мисля, че мина Султан. Нещо из... Какво? Това е бързичко, това е бързичко. Какво бе? Нищо. Май само тук не съм гледал. Тъмо се не види. Имаше яхта, копале. Защо има яхта тук? О! Моята е. Яхтата! Ага, разбирам. Ето къде мога да открия. Е, паркирах да открия, да отида. За да избягам. Съвсем нормално. Еми, купих си яхта. Какво да правя? Къде я гледат тая яхта? Кой е тоя балък, бе? Ей, може би във водата. Да, зато във водата е минус. Ааа, добре. Така е, брат, толкова е тъмно, това мисля, че беше той. С голфа. С голфа. О, не. Къде? О, не. Ааа...
Не знам дали е той. Ето го бе! На полицейското управление отиваме. Намерих го! Пожарната сме в момента. Отива към централния път, на църквата сме към бензиностанцията. А така. Накажи го този чубанин! Аз си намерих колата, с която трябва да избягам! Гоним го от среден път посока бензиностанция. Отива към главния. Мога ли да питам кой беше човека преди това, който ме подмина като пълен бълък? Сашко? Маля, ако знаете, това ще ви го покажа, ще се напикаете от смях. Посока полицейско управление. Не съм да подминала като пълен бълък, бе. Е, ще видиш. Може не, да съм. Брато, ладни ме телепорта. Ами, Фейк, по-то са радушава, бе, с зелена кола ли беше? С черен... Не, аз Васей сме посадили го подминал. Мостра душа обикана с гол. Па как е толкова бързо, бе? Малката блиста, брат! Не преди. Преди, да. Това е стена! Кой беше той, бе? Аз си... Не знам как си... Толкова скадърен. Къде сте? Не. А, не! Останали! Бягай! О, не. Той я падна. Не, няма да ме убиеш. Той я падна. Мале, как го изтърбуших. Вземи колата F620, зелена е. Гази, ма. Ставай, нинджа. Минаха 10 секунди. Бензиностанцията, братю. Папа. Бензиностанцията, оранжевата на главния път. Полицейско управление. Ти се не види, бе, монстърус, защо си зад мене? Що да не съм? Шофьорикус. Васе! Притесняваш ме! Стигна към полицейското управление, сме не, пак отива в центъра. Бе, той прави едни и същи кръгове, бе, пич. Къде ето каминава зад някакви глупости. Не знам, бе, брат, някъде между кварталите, на средния път е. Обръща към главния път отново, се върти като мижава житурка. Пак се, пак се врати, бе, брат, гледай го! На средния път е. На главния път е. На главния път, бързо на главния път, окей. Че съм тук, бе? Посока бензиностанцията. Добре, монстра, бейта, много тежко време да си взема колата. Ма не е алго тук, е. Време е. Ще набрява в някаква дупка, то, с това джип, как да го фан? Къде беше, бе? Ето го. Той е взел... Аз съм да, с джип, е взел... той е с FQT от и нинджа. Навлява се в някой от завоите. От който има сграда, която да се открива. Оле-ле. Това ще потегли ли, бе? Самолет. Оле, това няма самолет. Управление. Много силно се чува нещо. Копеле! Какъв самолет? Да, чува някакъв самолет. Какво? А, това не е самолет! Той е с... това дето ходи по вода и по земя, какво се нарича това? Ховъркрафт. А защо се чува като самолет, копеле? Чува го от другия край на мапа. Почвам да бегам! Абе, той ще отиде във водата, ще избягаме. Отивам към яхтата! Няма ли джет нещо? Айде към яхтата, почвам да бегам! Бързо! Олеле, майко! Олеле! Леле, това как се управлява! Вай, маняк! Това е най-странното нещо за каране! Пич, чува се като спартан. С какво ме? Да те чувах. С какво ме гониш, бе, луд? Ще бим на яхтата, ела там. Нинджа, я ми пусни на мене нещо с водно да го гоня, бе. Абе, той е защо? Джета му е бърз! Много бърз! Ей, не ме стреля от джета, бабо! От колите не се стреляме! Това не е кола! Жена гадна! Поправим са ние. Ами... Това е... What? Чета! Аз си ходя от тука! Отстъпвам ти яхтата! Дядо Попе! Дядо Попе! Презареждам си пистолета, чакай! Не! Добре, Иване, слушай сега! Спортсменска игра! Качвам се в единия край на яхтата, ти в другия! Който победи яхтата, остава за него! Добре! Чай да обърна! Чай, че това нещо... Това нещо не може да се управлява, брат! Стой! Да се качвам. Ташко, направо ме качи. Не бе, то не съм тръгнал. Аз не мога да завия! Това нещо не може да завива. Не, то не завива, брат. Хендлинг, майко. Къде си, бе? Не те виждам. На яхтата се качвам. А, така. Добре, битка за яхтата. Кой ще вземе яхтата? Аз съм се избъкнал другите изроди. Отивам в другия край, изчакай. А, да бе, ние идваме. А,
Иване, да се обединим срещу тях. Слушай, слушай, предлагам ти нещо, сделка. Така. Аз и ти в отбор срещу тях двамата. Ако ги убием яхта, то става за раз. Хубаво. Да, да. Добре, идвай в другия край. Просто е, че не мога да до вас. Не там, бе, дядо, побе, бе. Не там. Чакай, Сашо. Та, презаради отново. Леле, тая игра ще ме убие. Кажете като сте горе. А, ми... Аре да почваме битката направо. Добре, започваме. Добре, започваме. Дядо попе. Ма тук имам... Тук имат много видимост. Към... Видях го отгоре, кампи! Не, мутаняк! Где го? Един долу, един долу! Ще ти кажа! О, пада! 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 Копа си иска да се сникне до носа на кораба и да ви изгърбя. Убихме ли ги? Пада ли другия? Да, да, умряха. Сашко! Нищо не казва. Жива е. Умря. Дали бе, къде? Къде бе, Иване? Е, там долу. Чакай. О, тук е! Трупе. Давай да се качваме и да си бегаме. Наше! Смерите! Бега, на къде караме? Ме... Дай към плажа. Обратно? Да, бе, да. Добре. Дай към плажа. Добре. Само че без теб! Яхтата е моя! Джиджи! Успях да го предсакам. Хе-хе! Дядо Попе, съжалявам, ти ще ходиш при Свети Петър, аз ще се видя с дявола. Чао. И така, макар и с малко измама накрая към Иван, спечелих, откраднах си яхтата и мисля, че стана брутална криеница. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.